Здравейте, потълители на V-Box, аз съм Марио Play 9 и сега ще снимам на един Adventure Map на 1.6.2 Google. И да, почвам. Така, да прочетем правилата. Не чупи блокове, които не са сложени от теб. Не взимай айтеми от чест, които е сложен върху Bedrock. Не ползвай чип. Знам, че не позволявай чип. Добре. Сега ще го ползвам. Събирай дъма. Взимай яйка ми от чест. Играй на писко. На писко ли сме? Да видим. Да. А? Ако може, снимай. Map by soft planet. Снимай лепото. Така, нещата от чест ги имам. Право, дъмато, левъра и армата. Ето ми скина. Така, сега ще отворим тук и да тръгвам. Сега да се направим на спид. Малко бързичко. Да видим. Падам се спид 2. Намерах клетчите, да се направи един мет. Остина, джоб. Даймент. Събираме диамантите. Добре. Добре, паднах. Там го сложа това нещо тук. Така. Ой, е добре, толкова така не го включи. Това се засила. Ако се провалям, защото отдавна не съм играл jump map. И да, сега ще снимам на jump map-ове. Не на survival. И така. Да. Ой, да. Ако чуете някой друг да говори, това е се странно. Така, здравейте, аз съм сестра му, който също качвам клипове на Survival. Абонирайте се за него. Той качва супер плотни адвенчър мапове, да. Ще почвам да качвам, бе. Наистина, абонирайте се, супер готино. Не го казвам само защото съм сестра. Аз ние не се примасвам. Много се мрази, но все пак той качва най-хубите клипове в света. Не, за сега. Качва яки. Събираме диаманти, щом пише така на правилата. Мраза го, по-добре да си скоча тук. Бай 3 леда надолу и намери ключ. Внимавай, има флаше. Добре. Да ме опаси, бе. Намера ключа, така ли? Гледам, че сме бяха така копани да се върхим си. Намерих един. Няма нещо. Но добре. Търси може да имам малко да имам. Ако може да са на английски, така няма. Ако може да си преведете, почитете си. Ако може да не, и ми кажете, аз си виждам на английски малко, но ми кажете какво да правя. Ако
но много добре не знам. Я трапинг. Докато го открия, докато го открия, докато го открия, докато го открия. Thank you.
върна, когато разбера какво става на много хора. Мото го натиснахме. Добре, ще се върна, когато го нацяпя.